И тази година младежите от Младежки общински съвет ще отбележат Световния ден за борба с СПИН. На 30 ноември от 19 часа в зала Младежки дом ще се проведе вечер, посветена на борбата с СПИН ХИВ. Ще има викторина, презентации и лекция по темата. В ОЕТО ще работи и кабинет за анонимно и безплатно консултиране и изследване за ХИВ. На 1 декември в парк 5 октомври от 11.30 часа ще се открие изложба. Тя е по проект на Младежки общински съвет, подкрепен от Младежка банка, Обществен дарителски фонд и изпълнен от младите хора. Чрез него младежите искат да се повиши осведомеността за ХИВ СПИН и да покажат, че стигмата е преодолима. Следвайки мотото «Незнанието е най-големият риск», приканват хората да се замислят дали воденето на сексуален живот без да се взимат превантивни мерки си заслужават живот на хапчета. Не са важни годините в живота, важен е животът в годините. След откриването на изложбата от 12 часа, младежите ще проведат превантивна акция в Мол Галерия, която ще завърши с флашмоб.